Повече измами в Старозагорска област за изминалата година. Това сочи отчетът на областната дирекция на МВР. 159 е общият им брой, в него попадат и телефонните. В същото време има ръст на разкриваемостта. С ръст от 7,5% можем да се поздравим с известен ръст на разкриваемост на измамите, около 3% повече от предходната година. Директорът на областната дирекция на МВР съобщи, че името му е било използвано при една от телефонните измами по схемата за ваучери. Проблемът с измамите излиза извън рамките на страната, коментира старши комисар Константин Димитров, заместник директор на главна дирекция Национална полиция. Освен български граждани, има и чужди граждани, които осъществяват такива измами. И то не само на наша територия, но и на територията на съседни държави. Колегите споменаха някои детайли, но основното за установяването на такива лица, повдигането им на обвинение и осъдителна присъда са необходими достатъчно данни. Основен акцент в отчета на областната дирекция на МВР за миналата година е повишената разкриваемост на престъпленията, която е над средния процент за страната. 22% е разкриваемостта по отношение на противозаконно отнемане на автомобили. Може би помните добре, имаше така поредица от случаи, свързани с унищожаването на автомобилни гуми. Въпреки че извършителите бяха установени, една сравнително малка част от престъпленията влезнаха в съд и се констатират като разкрити. Също така хулиганството отчитаме увеличение с 51%, общо 31% в абсолютна стойност са престъпленията повече. Регистрираното нееднократно рязане на гуми в Стара Загора и региона е правено изключително по хулигански подбуди, без конкретна причина. Един от извършителите дори е бил с психични отклонения, казаха още от полицията.